Ела с нас на борда на Celestial Discovery! Ето ги откритите палуби. Хайде да видим как е и навътре. Така, първа спирка каютата. Оставяй багажа някъде и продължаваме. Виж колко място има. И сме избрали такава с балкон. На здраве! На кораба има и фитнес. И докато тренираш, гледаш морето. Давай да тренираме. От утре. Така изглежда театъра на борда, в който всяка вечер има различни шоута. И без да те бавим, идвай да ти покажем любимата ни част – бюфета. Храната на корабите на Celestial е уникална. И на круиза имаш хапване сутрин, обед и вечер. А избор е огромен. Здравословни опции, сладки изкушения и какво ли още не. Напълнихме си чините с каквото видим. Чакай, ти взели си? Давай, ела да ти покажем баровете. Тук предлагат смутита, коктейли, кафета, боба, мача и още от любимите напитки на твоята прабаба. Каквото се сечеш за пиене. Сядаш във вътрешен бар, във външен бар или най-доброто край басейна. Или някъде друга да е с готина гледка. Казахме ти за баровете и бюфета, но има и алакарт ресторанти, които също са включени в цената, а обстановката е страхотна. Какво ще да ти кажем, освен че това е хотела ни за следващите няколко дни, докато ще обикаляме острови. Ако искаш лятото и ти да си така, влез в Cruisit.bg и разгледай предложенията за Celestial круизи в Гърция. Виж как да резервираш в описанието на поста.